става така, нали, всяка година има ваксини за болестите, които съществуват. И за последната година, в която той е бил замминистър, се оказва, че има 1 450 000 овце. Дават се да се вакцинират животните, нали, на всяка една овца се бие по вакцина и в един момент се оказва, че има 550 000 вакцини в излишък. Ваксини, които не са взети от Министерството и които не са поставени на животните. Това означава, че 35% от животните в България ги няма. Не съществуват. Те са виртуални. И сега, ако имаме 550 000 виртуални овци в България, сега да кажем, че при селекционна порода средната цена за Европа, не само за България, средната цена за Европа е 650 лева. Това, което им предлагахме. Селекционната е 1200-1800. Но както и да е, да. Това е стоковите, дето казваш. Това не са селекционните Гърция резерви. горе-долу цената е същата. Ние го обсъждахме това. Видяхме какво дават в Гърция. Мисля, че Гърция също е в Европа. Средната цена за овца е около 400-450 лева. Според зависимост от договорката, по-скоро 450 лева. И за агне дават около 100 лева. Да кажем, че средната цена, която ще получат тези хора, нали, понеже феодалите имат пък възможност да гледат повече селекционни породи, особено когато са виртуални, защото там са и по-скъпи. Да кажем, че имаме едни 550 000 по 400 лева средно, защото има ягнета. Това са 220 милиона. Разбирате ли? В смисъл, тук обема е много голям. Обаче тук не става въпрос само за тези пари. Защото ако тези животни не бъдат унищожени, т.е. затова буквално министър казва, ние трябва да ги унищожим. Шефа на БАБХ казва, ние трябва да ги унищожим. Да, защото те наистина постоянно си говорят за унищожение. Ако тези животни не бъдат унищожени, трябва да се върнат 5 пъти повече пари и нагоре, защото това са пари, които са давани за отглеждането на тези виртуални животни. Тук говорим за над милиард. Наистина много, много, много сериозни суми.